BioActiv представи пред 180 земеделци от Централна Северна България при много голям интерес торове от ново поколение – научно обосновано решение за опазване на почвеното плодородие и потенциала на културите. Как се оптимизират разходите и се повишава ефективността от торенето при производството на царевица, слънчоглед и пшеница? Възможно ли е едно торене да е равно по резултат на две и да осигури постоянен азот по време на цялата вегетация? Учени и практици са намерили решение и то е достъпно за всеки земеделец. Искрено се радвам, че все повече земеделски производители в България разбират, че бъдещето и настоящето, по-скоро и бъдещето на истинското земеделие се крепят върху повишаване на ефективността, върху използването все повече на разумни технологии и върху защитата на средствата, които се влагат в ежедневието. А днес заедно с колегите от ЧИК Наводари Румъния направихме презентация, на която над 100 земеделски производител в Русе се убедиха, че има технически и научно обоснован начин, в който да се погрижиме за своите насъждения, само с едно торене, те да бъдат максимално изхранени в порядъка между 90 и 110 дена. И всичко това да е подкрепещо природата, да защитава почвеното плодородие и по никакъв начин да не вреди нито сега, нито за в бъдеще на потенциала, който може да развиват те в регионите, в които работят. Торовете, които представихме днес, са от най-ново поколение и защитата, която осигуряваме, ще даде възможността на всеки земеделски производител да оптимизира технологията на работа, да оптимизира работната ръка, да оптимизира загубите от азот и като цяло да направи по-ефективна структурата и печалбата от своето стопанство. Определено BioActiv е един продукт, който за наша радост повече от 7 години е наложен вече на българския пазар. Това не е прецедент, защото в световен мащаб компанията работи в над 35 държави на 7 континента и това, което българските фермери виждат от 7 години, се вижда и в абсолютно всички точки на планетата. Без значение дали фермерите отглеждат кафе, захарна тръстика или пък цвекло, или както по нашите географски ширини, слънчоглед, царевица и ячемик. Уважаеми фермери, всяка почва иска да бъде силна, всяка почва иска да бъде здрава и когато имате една силна и здрава почва, вие ще имате силни и здрави растения, които ще развият максимално своя потенциал и по този начин вие в крайна сметка ще направите по-ефективно вашето стопанство и по този начин ще вървим заедно все по-надълъг път. Значи това, което мога да кажа за продуктите, е производство на завода за химични торове в Наводари в три направления. Едното направление е азотни торове с енгар технология, фосфорните торове, комплексните торове с полимер и трето направление производство са биостимулаторите. Това, което ме отличава от всички други компании в азотните торове е, че единствено само и ние имаме ексклузивитет за производство на азотни торове с технология Енгард в Европа. Нутритоп е също патентована технология, която съдържа полимер, инхибитор и хуминов екстракт. Това, което различава Енгард от всички останали инхибитори, че Енгард не е просто инхибитор, т.е. и цяла завършена технология, която включва продължителното отдаване на азота, постоянното наличие на азот и естествен нитрификационен инхибитор. Това е Енгард. Вече с допълнителните пребиотици, витамини и аминокиселини го прави една наистина завършена, за мен най-добрата технология в момента на пазара. Надградената вече Енгард плюс технология дава повече от Енгард, това, че има вече добавени пребиотици, витамини, аминокиселини, въглерод, което спомага за по-добрата микрореза в почвата, за възпроизвеждане на микроорганизмите и което, нали, дава още по-добро освояване на микро-макроелементите в и азота, естествено удължаване на азота в почвата. Той е 100%
органичен продукт и ни замърсява околната среда, което е много важно нещо за бъдещето. Като завършък искам да кажа, че N-Guard, технологията N-Guard Plus вече е апгрейднана, е едно повече от две, което дава само с едно торение постоянен азот по време на цялата вегетация и спестява време и пари на фермерите.